Още от сега знам как ще го кръста това видео и нямам търпение да се заболявам да го правя. Но днес стария Хари ще играе една страшна игра, която се казва Нектофобия. Някаква фобия, която аз не знам какво представлява, не знам за какво се разправя играта, но ако видеото ви хареса, искате още подобни видеа, оставете много харесване на това видео, абонирайте се, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качвам видеа. Стария Хари не рекламираше мърч, защото просто нямаше, но ако искате, може да се вземете от Sunday Habit линкове долу в описанието в коментарите, но нека да започваме с тази игра. Нектофобия. Какво ще представлява? Опциите са много прости, графики, звук и дали да е напълен екран. Това е нищо друго на човек не му трябва. Да излезем от играта и да почваме играта. Това са нещата, които ни дават. Толкова нормални контроли, окей. Чай, мишката ми не се маха. В момента си вижда мишката. И това е къщата, в която ще сме. Или пак де, знам човек, никаква идея знам за какво стана. Просто някакъв външен кенеф има, някаква къщичка тук, светното е, но не сега е толкова тъм, че нищо не се вижда. Ага, какво става тук е? Някакво училище ли, какво трябва да ето и нещо? Зареждане. Това може да отнеме малко време. Ми, добре, стана доста бързо. Оу, мишката ми вече няма, добре. Значи Shift бягам. Middle mouse Night Vision. Че, нощно виждане? Извинете, извинете. Аз идвам от някъде и не знам какво трябва да се случи. Как се отварят вратите? Аз с Е. Ама да скачам. Ама да се катеря, където си искам почти. Вау. Добре, извинете, чашата не мога да взема. Еми, извинете, на кой момент чашата? Какво напрячах? Имам нощно виждане, имам светкавица, която... А не, флашлайт, омага е фенерче, разбрах. It is locked in the inside. О, боже ми, почваме отново с този развален английски. Само искам да ви покажа какво е нормалното вървене срещу спринта. Значи, това е нормалното вървене, а това е спринта. Разлика минимална. Ама пак го имаме все пак, тъй че ще го използвам, човек. Добре, значи, това трябва да е някакво изоставено училище. Или нещо? Ехо? Някой ще ме посреща, ще ми каже ли бум-бам, чики-рики бум-бам? Има чини, има някакви кенчета, има всякакви неща, но няма какво да взема. О! Какво стана? Чакай! Уа! Вере, тука нещо явно се е случило. Ехо? Някой ще ме дали храничка, защото тук трябва да е столовата. I need to find the key. Дори не се опитах да отворя вратата. Ама той нашия казва, трябва да открия ключа, ще го открим. Добре, надявам се да го открим, де. Нега е тя, какво по... Откъде е той? Не знам. Че тая врата, да, тая врата беше затворена отвътре, нещо там как го бяха написали. Карл Хайнс Асайлам. А. Добре, това не ми отговаря, ама някаква статуя има. Който и ще играем CS. Това е телевизор, че, какво? Че, това е телевизор, какво? Това има антените, че трябва да е телевизор, нали? Някой да му поправя, ако съм грешен. Но това е телевизор с клавиатура, без мишка, без компютър. То и то. Окей. Вие се знаете, брат, аз не ги давам парите. Ох, майко, сега... Някакви сенки имаш там, не знам, брат, чай, с вас сте снах. Не мога да бутам настройките от тука. Вау, това трябва някакъв базик. Играта ми е малко тихичка. Ако искам да си увелича звука, трябва да отида в началния екран. Вау, значи имаме надолу. Имаме и асансьор, в който не може да влезе, защото сме яли твърде много пончики. Някаква друга стая. Не, чай, асайлом. Ако някакъв... Хо-хо-хо! Асайлам, добре, не знам, вече забрах какво ще я казвам, а нещо да. О, какво? Чек, върна ме тука. Защо му върша, чек, не. Не, телепортна ме. О, боже му, здрасти. Кой, коя си ти? Не знам, не мога никъде да отидам. Ехо, а добре, нощна камера. Значи нямаме туи да цвети другото, фенера. О, не. Някаква фигура под тази завивка. Какво си ти? Тези патерици твои ли са? Ще ти ги дам. А! Или не? Добре, не ги искаш. Да отворим? О, ес, мога да отворя. И мога да светна. Чей, това е... А това е стаята, която беше заключена отвътре. А, те са ни помогнали да я отключим. Благодаря ви. Ако са такива тези духове или какво те е това нещо, ще го приема, що не? Значи в тази стая не се влиза, защото има някаква жена вътре. В тази се... О, туалетни, бани, едно бързо душче.
защото сега лято и човек все пак трябва да се къпим умира на време, нали? Други душове и друга туалетна. В миналата нямаше... Окей. Okay. А, тази се заключва. А, не се заключи. Че, нещо се чу, че само се заключва или отключва. Някой може да е бил така, ама да съм го изплашил да се телепортира в другата туалетна. Няма да е набързо. Накарах ли ви да се оплашите? А, не. Добре, къде отидохте? Ами, не може да свърши работата явно. Something is blocking it. Нещо го блокира. Значи, ако нямаше, нали, прозорец, ще кажа, че, нали, наистина има нещо. Обаче, мога да видя, че нищо няма кое да блокира. Това е само сянка. Но добре, що ми казвате? Аз не съм тук да споря с вас. Вече нека прожим. И сега е време да отидем надолу. Най-любимото място. Какво има тук? Някакво... Че? Това е... Бък от играта, някой го забрал, който е правил играта, две купчета има. Добре, оу, тръба. Аз обичам тръби. А вие обичате ли тръби? А вие обичате ли мен? Ако обичате мен, харесайте видеото, защото в момента не знам за Бога какво играя. Не знам къде се намирам, човек. Нещо се случва. Добре, тая врата не може да отворим. Вау, колко забавно. Има доста врати всъщност. И тя не може да ги отворим. Добре, явим тея. И те, а не, тея можем. Добре. Кое е това? Тук водата ли трябва да е? Не знам какво правите. Супа да ли бъркате, въртите, смесвайте я с някакви други неща. Бензин ли имате? Какво бензостанция ли правите? Това е асансьор. Ма него не мога да отворя, защото отгоре е счупен. И тук има друга стая. Хо! С някаква бяла светлина, много голяма. С то светулка ли, какво трябва да е нещо добре. Обективно, като държаме такива неща, означава, че там има дух. Тъй, че нека видим. Това дали е дух? Чай, що съм толкова нисък. Key collected. Взехме ключа. Добре. И тук има манджа. Моля се кача? Аз имам скок. Добре. Скача доста бързо между другото. Е, наистина, като някакъв батут. Моля се махна без да ми правите нещо. Моля. Надявам се. Не. Или да? Ау. Со трябва да случи нещо. Е, каре. Даге, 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 беге, беге, беге. Добре. Ох, майко, тези сенки. Майко, човек ще пуде. Здрасти. Това е скелет. Ей, ой, чакай, забравихте в моята стая, някъде се чуих къде е отишъл. Това ли? Не, не е той. Това го няма. Чакай, къде ми искаш? А, е там ми искаш. О, дай, но... В другото крило. Обожавам как казва. Трябва да вземете ключ. И взехме някакъв ключ и той е правилния. Те го оставят специално за нас. Добре, чай се. Тук е където държат телата. Квото и място е, чек. Защото те ги хранят. След това ги слагат в тези места. Може да отварям някоя? Я видим. Не. Тук може да скрия? Да. Оу. А, аз и тук ще спа. Буквално туито. Взема един-два кашони тук при мен ги слагам да ме виждат и се спинка в агачето. Какво ме бъркаме още? Тоя стол е твърде голям. А, нека ви. Тук е кухнята. Ел. Здравейте. Find where the sound is coming from. Да намерим откъде идва звука. Ето го звука. Трябва да направя... Толкова голяма биколка, ама добре. Нали, мога кача това, да мина през прозореца. Ама не. Той пак и той е моя почва еднага. Страх, страх, май. Наистина. Толкова са лудите с героична фрол. А! Къде е? Беше тука? Аз първоначално даже тука дойдох. Ма нищо нямаше. Чай, на вратата ли е това? А, не. Кай, аз просто поудявам. Първият етаж, тия двете крила ги разгледахме, нека им тук отзад. Second floor will be only available in the final version of the game. Втория етаж е готов само за финалната версия, ама аз нямам какво друго да правя, маняк. Той ги блокирал, люкъв е гаден. Сложил някакви рафчета, аз даже не мога ги кача тези стъпала. Нощ нужда. Давай го е, виждам го, 100% сигурен, че е там, нали не поудявам. Мистериозна фигура. Яде, не бе, не е тука. А! Да не е тука. О, открих откъде идва звука. Моля те, оплаши ме. Дай ми някаква причина да изляза от тази игра. Да видим стаята, в която беше тая мадама. Дали е тука? Я да видим. Не. А не, чакай, омага, тая стая е отворена. Значи това е като... Чай, има столова. Има някакви стаи, които да ги третират, само са болни. Има също така и, нали, както ще ме тук, някаква стая, където да учат. Какво също? Има даже някаква стая, където там някакви филми или какво правят, аз не ги знам. Има някаква стая, където някакви цистерни има там с бензин, храна, никаква идея с няма аз какво има. Добре, нека им сега тук какво ще се крие, някакви листи, на които пише нищо, трябва да тя до края ли?
Разбира се, страшна игра и все пак. Трябва да отида до възможно най-дълбокото място в тази сграда, да се набутам там, да не мога да избягам. И с това се чуя, що съм тук, човек? Така, какво става тук? Мога да взема... Exit the building now! Избягай от сградата, сега! Майко, той ли беше, човек? Добре, сега, признавам се, това бе... беше добър в кавички джампскер, защото не гледах екрана. Но чакай, взехме някаква лупа, мисля, че... И това беше. Видяхме някаква фигура, която беше покрита в някаква черна роба или не знам аз какво беше това, дъждобрани, никакви да я снявам. И това е, само го видяхме с гръб, то е нищо повече. Видях някакви скелети, някаква жена, пък той е там мистериозният човек, никаква идея къде отиде той. Но това беше играта Нектофобия, която явно е било демо, което аз не знаех. Но ако видеото ви хареса и искате още подобни видеа, оставете едно харесване на това видео, абонирайте се, станете Харибол и ударете камбаната да ви праща нотификация всеки път, като качам видео. Макар и стария Хари да не е рекламирал мърч, защото нямаше, в момента има Харибол мърч, може да се го вземете от линковете долу в писанието в коментарите от Sunday Habit. Но до тук ще бъде това видео, хора. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и дождане. Но сега идва време за златните Харибота. Нещо, което стария Хари също не е имал. Но в момента имаме, така че благодаря всеки, на който е член. Ще бъде изписан тук до мен. Също така, който подкрепя канала и искаш за още повече видеа. Сега, това видео го направих нарочно, защото с нощи, не, завчера, с приятелката ми гледахме едно мое старо видео на страшна игра. От 2018 някъде. И просто ми стана носталгично и... исках да направя някакво такова по... нали, както едно време ги правих. Да пробвам някакви такива игри, дет не са въобще по никакъв начин известни. И дет не знаем какво трябва да очакваме от тях. И също така го направих това видео от видеото с коментарите, което наскоро направих. Защото ето е просто за бъзика го направя, че иска се позабавлявам малко. Това беше Нектофобия. Игра, която... Нектофобия? Не знам какво трябва е Нектофобия. От страх от нещо си. Никаква идея. Не съм го гугълвал, не съм го търсил. И между другото, като погледнах набързо някои други хора как са играли тази игра, имаха 40 минутни видеа, ако не се лъжа. Пък аз минах за колко? За 15 минути, човек, не мога вярвам. Явно съм толкова добър в страшните игри, че направо ги пръскам за много време. Но да, хора, благодаря, че гледахте, до следващото видео и дождане!